182 с коронавирусна инфекция през изминалите 24 часа от 2538 PCR теста. Разпределението по области по настоящ адрес на лицата е както следва: Благоевград 4, Бургас 1, Варна 11, Велико Търново 10, Видин 1, Враца 4, Габрово 1, Кърджали 3, Кюстендил 8, Пазарджик 7, Плевен 4, Пловдив 22, Разград 2, Сливен 8, Смолян 7, София област 11, София град 69, Стара Загора 4, Търговище 4, Ямбол 1. Общият брой случаи до сега е 5497. 2892 са излекуваните лица, от които 90 са регистрирани през последните 24 часа. В лечебни заведения за болнична помощ са 450, в интензивни отделения 29 от тях. Медицински лица заразени са 445. През изминалото денонощие са регистрирани 21 нови случая. 11 от тях са лекари, 8 медицински сестри и 2 санитари. 239 са починалите лица, при които е бил доказан COVID-19. 7 са новите случаи от последните 24 часа. Починали са мъж на 52 години, за когото няма информация за заболявания, жена на 55 с пневмония, жена на 59 години с астма, мъж на 21 години с тежки вродени бъбречни заболявания, жена на 70 с диабет и други придружаващи заболявания, мъж на 49 с сърдечно заболяване и жена на 48 с сърдечно и онкологично заболяване.